Здравейте! Това, което днес ще кача като числа на Гробовой, като комбинация от числа на Гробовой, е комбинация за изпълнение на желания. Няколко числа, които са ми помагали в материализирането на моите желания. Така, започваме с 518, пауза, 491, пауза, 31, 989. И това е число за изпълнено желание. Така. Този маркер не ме върши вече. Желание другия. Мяу. 419. Пауза. 488. Пауза. 71. Число за напасване на обстоятелствата в моя полза. Така. Следващото число е 519. Пауза 7.1. Пауза 4.8. Означава всичко е възможно. Така. Числото за превръщане на всичко негативно в позитивно. 2.9.7. Пауза 0. Пауза 7.9.2. Пак ще сменя маркерите. Много бързо спират да пишат. Следващото число е 91688. И това е числото, което премахва всички блокажи. Девет 938179. Това ускорява изпълнението на желанието. Една от най-гледаните клипче в канала ми в YouTube е именно с това число. Явно има доста хора, които го харесват, са го използвали и продължават да го ползват. 938179 за ускоряване изпълнението на желанието. Така, 889, знаете, е за материализиране на желанието. И последното е 74141. Това е за нормиране с божественото. Така, това, което може да направите, аз лично съм го правила с желанията по новолуние, които пиша, написана си листа с желанията, пиша ги така все едно, че вече са се случили и допълнявам с числата в края на листа, след като напиша желанията, след като напиша благодаря, допълвам с числата, без да им пиша значенията, тъй като вече ги знам, постоянно ги ползвам и смятам смея да твърдя, че нещата се случват и желанията ми се сбъдват повечето. За останалите просто трябва малко повече време. Благодаря на всички, които са в канала, които са се абонирали и продължават да се абонират за канала в YouTube и за TikTok. Благодаря ви, че участвате в страничката. Ето отново числата. Виждат се и съм ги обяснила, така че няма да